Това е една история за домове и села, белязани от времето, и за хора, които времето не е успяло да пречупи. Балканджии, които стоят гордо изправени, стъпили върху здравите основи на вековни родове. Прави, защото право думат и право мислят. Спомняш си до някъде с тъга за миналото. Хора като дървета, първо млади и гъвкави, адаптиращи се към всяка приумица на времето, после все по-твърди като вековна, носеща града в 200 годишна къща. Не можеш пирон да забиеш в нея. И накрая, твърди като камъни, твърди и непреклонни, натрупали мъдрост поколение след поколение. Те не могат да бъдат други, защото живеят на особено място. Много красиво, но и много сурово. Място, което сякаш не е за всеки. Как са се справяли преди? Колко е било трудно за някои от нашите герои? Всичко е било като на игра. Покрай плевнята имаше много камъни, такива изоставени от строежа. Правим си къщи, ограждаме стенички, правим си маси, правим си столчета за сядане. Подреждаме си разни неща, които сме намерили, които можем да използваме за играта. Един път моята приятелка Светлана, като донеси един чайник порцеланов, отдолу му няма половината дъно, ама то не се вижда. Още че като го сложи Светлана този чайник на масата в нейната къщичка, ние всички ще умрем от завист. Ама няма, той беше голяма работа. Ето такива истории събрахме по пътя на камъка и дървото, ровейки в спомените на Балкана, в руините на изоставени села, в пустите стаи на някога любими домове. Днес безмълвни, но не и мъртви. Те разказват истории за труд, достоинство и човешка устойчивост, за жилавост на духа. В тях архитектурата е хармонично свързана с околната среда, с природата, от която местните строители са взели материалите за къщите и сградите. А те са закътани в гънките на планината, с основи здраво захванати в земята, с покриви, които се сливат с гората. Каменните им огради следват релефа на земята и чертаят границите на човешкия свят, служат за предпазване, защото тези населени места често са градени от бежанци, търсещи защита в планината. И когато са строили това, турците са искали да правят път тук, за да минават. От кого са искали разрешение? От някъде от друго място, по-удобно, да минат, нали? И не са им разрешили. И те се ядосали на инат на всичко, направили пътя през най-стръмното място. Той дет му викаме ни лъга. Защо са дошли тук на Върпища, моята майка тъй казва, бягали са от турците и са гледали къде да си застроят къщи, за да са далеко от пътя. В началото са землянки, после колиби, а после и къщи. Винаги близо до вода, винаги скрити от очите и много често са спиращи дъха гледки. Дали са избирали тези гледки умишлено или те са родени от обстоятелствата, няма как да знаем. Но тук дори и хамбарите си имат гледка, сякаш за да им е хубаво и на животните. А те, животните, са неотменна част от вековния живот, кипял по тези места. Те са неразривна част от изхранването на семейството, същински членове на това семейство. Заедно с стопаните си преживяват време на бягство от чужда власт, от чума, от кърджали и всякакви други беди. Виждат първото заселване по стръмни и тесни пътеки. Виждат как пътеките порастват в горски пътища, а после в кълдърами. Виждат как изникват двукатни къщи, а покрай тях хамбари, плевни и чешми, а покрай дворовете никнат училища, църкви и читалища. Виждат как възраждането донася духа на просветата и в най-високите махали, а после виждат и постепенния опадък вследствие на преселението в градовете. Когато времената са спокойни, и къщите се разхубавяват. И в 4 района тяхното устройство и специфики може да варират, но имат обща основа. През периода на възраждането къщите в Централна Стара планина се изграждат по кръстна схема с 4 основни помещения – сундурма, къщи, соба и удая. Тя в общи линии следва следния ред. На първия етаж има дам и зимник за домашните животни и за складиране на храна. До втория етаж се стига по дървена стълба, от която се влиза в сундурмата, наричана още чердак. От нея през малък коридор или директно се отива в къщито, голямата стая с огнище и водник.
От къщето се влиза в соба или спалня, която почти винаги се отоплява от зидена печка, наричана джамал. Отстрани е одаята, малка стая за храна или тъкани, а в по-големите къщи има и хамбар, помещение за съхранение на зърно. Пренасяме се в габровското село Бойчетата, за да видим думите, претворени от камък и дърво. Това е снимката на моя дядо. Така. Това са дядо ми, дядо Еким. Това е цялото семейство. Дядо Еким викаше на дядо ми: Методи, какво правиш, Методи? Идваше постоянно да се видят тук вънка на чердака, се събираха. Така. А това сме ние вече с мои приятелки, които сме на село, с магарето и с дядо ми. А това са майка ми и баща ми. Майка ми се казва Мария Ненова Иванова, баща ми Васил Венков Иванов. Намираме се в семейното жилище на дядо ми Нено Иванов Петров. Къщата е на 250-300 години. Къщата е купена от баба Томанца. През периода, когато дядо ми и баба ми са живели тук, са направени някои реконструкции. Някъде около 45 до 50 година е сменен покрива на къщата, който е бил с плочи. А в стаите в началото са се мажели с скал от изпражненията на животните. Къщата се състои от 3 стаи. Една малка стая, която се е готвило. Другата стая се е казвала къщи, където е с огнището. Палило се е огън, там се събирали на вечерата. Тук в огнището има лавици, където са качени медниците с вода. Приборите за хранене, които са били дървени от залупци. За залупците са се слагали сирене, мляко, така е било. Има ракли. В раклите, в едните ракли се е държало храната за животните, а в другите ракли, които са с орнаменти, са държали дрехите. До мен се намира иконостаса, на който са се молили и са правили молитвите, сутрин и вечерната молитва. Всяка стая е с различна дърворезба. На дърворезбата са изразени лаленца. Не знам какво означава тези лаленца. По 3, по 5 лаленца има. В тавана има гради. На градите има клечки. Точно тъй, клечки, където се слагат царевица, върху дървета се слага царевицата, да може да съхне през зимата. А в другата стая, която е спалня, там се е слагала цидилката, където бебето спи и се люлей в тая цидилка. Другото, което на първия етаж, отдолу, което са двете мази. Едната маза, горен зимник и долен зимник. В горния зимник имаше вода, но кладенчето с течение на времето присъхна. А в долния зимник живееха животните. Първоначално са живеели крави, после овце живееха в това. На двора има пеш, в която се е правила, се печаха агнета, овце, всичко. Хляб се месеше, козунаци се правиха. До пеща има кочена за прасе. Като бяхме малки, лятото първо да се изгребе от зимника, да са водата навънка и тогава да се излиза на икра. В този зимник се събираше зимнината. Картоф, боб, сланината в качетата. В този горния зимник се ползваше като хладилник, по-точно казано, да. Вдъхновяващо е чувството да видиш как преди стотици години местните майстори са разбовали розетки и растителни мотиви по стените и вратите, за да покажат, че имат усет към красивото, което да ги съпъства в ежедневието. Когато днес вървиш по кълдърмения път в селото, се питаш как изобщо са живели тук хората. Без ток и вода от водопровод в къщите, зиме и при лошо време откъснати от околния свят, баба Нетка си спомня добре какво е било, защото тези времена не са били толкова отдавна. Тя помни какво са работили хората в селото, как са си помагали, какви игри е играла като дете.
Аз съм тук, си помня, съм земаля на година и 9 месеца. В цедилката, как ме е люляла баба, в цедилката, това си помня, аз тук съм пораснала. 2 деца бяхме по 1, другите бяха по 3, по 4, по 5 деца и тъй. Много хора имаше в селото, много деца събирахме се, много весело се изкарвахме. Всеки ден, лятото. Днеска сме в тази къща, утре в онази. Тая баба готви цял ден за всички деца. После другата за всички и така. Ходихме по бригади за бране на ягоди, на малина. Много весело беше. 77 или 78 година пуснахме водата. Вода имаше само в селото една чешма и там ходихме да си носим вода. В стомни носехме, в менци, големи менци. Баба и дядо се носеха, ни в стомни децата носехме вода. Интересното е, знае как се събираха да почнат да снуват, защото тук се тъчеше на станове. И се събират да тъкат тук, да снуват, да тъкат, да навиват. В Бърдо как се навива, как се тъче на стан, това знам. Мога да тъка, да. Такава съм, китеници съм такава с баба си тук. Спомням си как му учеше да връзвам китениците, как да правя бели китеници сме такали. Шарените аз не съм такава, тя е такава, аз само бели китеници съм такава. Навеждала съм в Бърдото, в нищелките, в Крусното. Интересно ми беше, защото зимата няма какво да се прави, ми беше интересно и съм помагала. Според местно предание, 3 балканджи от бойчетата в края на 18 век се обединяват, или както са казвали в миналото, стават ортаци и построяват воденица Караджейка на река Сивек до село Етера. Според баба Неда обаче това е самата истина и документите го доказват. Знам, че прадядо ми и с други хора от бойчета са построили воденицата Караджейка, която се намира в музея на Етера. Да, имам натурален акт за воденицата. Аз доколко знам и част от Тепавицата е построена с хора от бойчета. Етера е събирателна точка за архитектурата в района. Една от причините да е толкова ценен е, че той е създаден с материалите, дялани от ръцете на тези майстори, за които все така напомняме. Не само ни разказва какво е било, но и ни показва. При изграждането на музея са използвани материали от разрушените сгради в селата Топлеш, Тодорчета, Спасета и Дериджеци, заличени при строителството на язовир Христо Смирненски. Материалите, които остават от нашите къщи горе, камъни, плочи и други такива гради, започват да бъдат транспортирани и са докарани тук на Етера с целта, да бъде направен музей, да се запазят някои от нещата, да бъдат показвани на бъдещото поколение. Значи тук виждаме дъскорезницата, която е принесена оттам, направена е по такъв модел, който е бил горе. Смисъл такъв, че горе в дърводобива, когато са работили, за ежедневието са били нужни и дъски, и гради, за строителство и такива работи. Това е по такъв модел, който е бил горе при нас. Сега в момента не съществува селото. Който желае, когато се ходи нагоре, все още остават, виждат се вадите, където отвеждат водата до такива съоръжения. И знае се, че имало 6 воденици в селото, дъскорезница и общо взето, виждаме там и където се правят гаванките, по там в селото, където е било. Имало също такъв занаят. Общо взето, нещата поминаха в селото. Баба Дешка още си спомня какво е било детството в Тодорчетата, където тя е израснала. Там съм живяла, там съм учила до 4-то отделение, толкова беше училището. И след той в Топлеш, прогимназия до 3-ти клас тогава, сега 7-ми. Селото беше с 100 къщи. След той, разбира се, намаляха, не са се увеличавали, защото
младите хора отиват в града. Аз, както съм ги запомнила, във всяка къща живееха до 3 поколения. Дядо, баба, мама, тати и новичките деца дошли, що са оженили. Внуци, правнуци имат. Викат му вкъщи, защото там камината, там паралията, дето ядат, има жамал от огнището, там се подклада, а пък е построен в собата. Не е било стая, викали са го собата. И там спят, едните на крива, другите на земята, другите послано вкъщи. Много хора, всеки със всеки го се съобразява. Гледат, някой, че е огладнял, ще чакат да се съберат всички, защото да не се разсипва гозбата. То сварено боба там, паралията се слага, трикратите столчета, сипва се бобът в една паница, с дървените лъжици, всеки еде и даже се следи да не вземеш да гребнеш по-много зранца боб, защото много хора всеки трябва да има. Децата обязателно на тях сипано ядат бъшка, да не ровят в паницата, дето ще ядат всичките. Децата ходим след обед от училище, като излезем, трябва да се напълнят менците с вода. Моите родители имаха крави, с тях имам впрегнати, имам за мляко и за всичко както. Трябва за кравите да е снето сено, слама, като си идат нашите, откърат, трябва да вратнята му викаме, защото не е порта. Ами вратня, да се отвори, да се вкара. Децата не са съжалявани за нищо, работят като волови с барабар с големите. И всичките деца тъй, и те с пакшарика, които ги смятат по-забогати, те пък по-много работа имат, защото имат имот, имат повече животни, трябват им пастири, трябват им, като почне да са косачи, като почне да се жени, трябва им жатвари. Моите родители са бедни хора. И аз от малка съм свикнала като майка да ходим по кърът да работим на хората. Тодорчетата не се обезлюдява постепенно, а както казахме, изведнъж е разрушено, заради построяването на язовир Христо Смирненски, който захранва с питейна вода Габровска област. Това не е еднозначно събитие. За младите хора, които и без това започват да гледат все повече към града, това е възможност за нов живот, за по-старите е мъка. Те помнят как са копали камъните от кариерите, как в снежните виелици са събаряли и влачили дървета, за да строят къщите, които ще останат под водата. Най-напред правеха събрание. В читалището ще се построява язовир, от който язовир ще се снабдява градът с вода питейна. Нашето село, Тодорчета, ще остане, защото дилжеци, спасета, топле, дилжеците ще са под водата. А пък 3,5 км има ливада до нашето село. Там няма да стигне водата и селото ще остане. Добре, ама някои хора са да остане селото. Някои хора казват, трябва да се изсели. Даже си спомням един човек, бяха го намразили хората, защото повечето от хората искат да се остане селото. Като има път от тази длъгата ливада, набаират през Руйчовци и слиза в лютаците. Ма един човек станал и рекал, как ще остане селото на язовира, бе? Щом ще пие градът вода? Час една котка да ми умре, ще я фърля водата. И хората го бяха намразили заради ето изказване. Демек той поддържа изселването. И наистина вече тъй се реши, тогава, които са били на власт, които им било и работата, че селото трябва да се изсели. Тогава вече, значи той ще е било, аз не помня точно годината, ама след 60-та година и вече всичкото язовира ще се построява. И хората си правят сметка кой на къде ще върви. Които нямат, им дадоха парцели по Лисиц, някои си отидоха по близки села, където имат роднини, и хората на Лисиц и на Недевци се преселиха и тъй селото се унищожи. Всеки кой каквото може да вземе. Ни, например, свекара направил пакшарика, Бог да го прости, една голяма плевня, 18 метра. И от тази плевня
2 къщи на лисица се направили от материала на тази плевня. Ама направено. Материалът хубав. За старите хора беше много мъчително. За младите не беше, защото слизат в града. И работа по фабрики, кой където се намери, работа навред. Който иска да я търси, я намира. Днес от Тодорчетата е останала само сградата на някогашното училище, но баба Дешка си пази спомените от онези времена. А и този човек е първи братовчет на моя мъж, Христо се казва, и той почина, а пък този големия ми син, дет викам, че е роден на Тодорчета Къньо. А тука, пак в нашия двор, той съм аз с едно теле. В първо отделение големия ми син и ги хвана за ушка. И аз съм ме хвана от него за ушката и съм е такава в главата. Хубави снимки, всяка снимка е история. На младите години, преди да се женим, той нашата сватба на Тодорчета. Той. Тук. И тука. Тука и той съм аз, а и той тук деца в една къща живеем. И той братовчетка на моя мъж. Пък той моя Мило, сега виж каква съм била. Тумбеста. И тука. Тодорчетата не е единственото село, което е обезлюдено. При него, в крайна сметка, все пак има цена, която за хилядите хора, които живеят в Габрово, си струва. Но в Тревненско, Дряновско и Търновско ни посрещат други истории. Тия малки населени места вече толкова се загубват в природата. Природата не стои мирна, тя напредва. Те пътищата се губят към тия малките села. И ако речеш да съхраниш една къща в едно малко село, как ще стане това? Знаете ли едно село Плачка? Това село Плачка сега е гора. Ама напълно гора. Там живееше един човек, който се казваше Иньо. Той човек беше много страхотен стопанин и отглеждаше много цветя. И отглеждаше много красиви розови зимбюли, на които аз съм се възхищавала. И знаете ли какво си мисля? Сега си мисля, че въпреки гората, въпреки всичко, което природата, както казах, прави, тия зимбюли сигурно все още цъфтят. Село Балалея също е на ръба на изчезването. Тук тишината е по-шумна от всякакъв глас. Първото селище тук е било Мержаните, но го застига чумната епидемия и жителите го напуснали. После пак се върнали и създали ново село – Балалея. Това, че е по-ново, си личи и по това, че в големите къщи тук, на първия етаж, няма място за животните, а 2 мази. Въпреки това, и в него днес животът едва мъждука. Същото се отнася и за село Нейчевци. То е част от 3 много близки села – Нейчевци, Доча и Добрените. Легендата гласи, че някога имало едно единствено село, основано от дядо Мамулко, който имал 3 сина – Нейчо, Дочо и Добри. Преди смъртта си им поделил имота и оттам произлезли 3 села.
В Нейчевци все още се различава част от къща, строена около 1840 година. Долният етаж е изцяло каменен, а жилищният етаж е паянтов. В това село обаче има и пример за това как наследството може да се опази и преобрази в модерен дом. Добрените са още по-закътани в гората, като и тук природата настъпва и превзема своето. Впечатляваща е къщата със собствено езерце в средата на двора. Тук може да се види и често срещаното в този край сушило за сини сливи. Пример за това как местните са използвали всичко, което природата може да им даде. А най-впечатляващи сякаш остават гледките. През няколко хълма е и село Бочуковци, село на знатни майстори, дюлгери, резбари. В зидовете тук се крият каменни топки, уникален декоративен елемент за региона. Някои довари завършват стройни каменни корнизи, а църквата Свети Йоан Кръстител, макар и в окаяно състояние, все още впечатлява с невероятната си архитектура. Строен е от Стойко Владишки, а дърворезбата в храма е дело на легендарния Иван Бочуковеца, който е автор и на едно от слънцата в Даскаловата къща в Трявна. Таваните в този храм удивително напомнят и на храм Света Троица в Дряново, може би защото и по двете е работил майстор Антон. В този край да си майстор е било най-естественото нещо на земята. Който и да попиташ, все ще има роднина дюлгерин. Дядо Митко, например, все още си спомня за майсторлъка на баща си. Навсякъде е строил. И по София е бил. В Айтос е бил. В София много години е работил. И се ми е разправил фабриката на Стойчо Мушанов, електромелък, металък, леели колелета за валови. И той изидал там багрянките и едно друго. Много работи. Зимно време се прибират и вадят камъни, прикарват ги с коли, с шейни и зимата строят. Плевни, сайвани, всичко. Все с камък е правено. Всеки си имал кариера. Тук към посока Царева ливада, там и на местност му вика Биклемето. И там си имат кариера. Всеки си вади камъни там. Сега, за тази къща да ви кажа, направете снимка отдолу в кишето да видите как е застроено. За да няма разправи с комшията, дядо Иван, той минава с крави, той нямаше волове, ами крави. И минавал там и не може да влезе в портата и баща ми свил кишето ъгъла. И отгоре, дето и почва тухлите, го надвесва 1 метър. Че моя баща е бил дюлгерин, Деню Белчев Пехливанов. Той ходеше из цяла България, предимно Северна България. Беше майстор на хлебопекарни пещи. И работил с едни германци, той им викаше немци, майстори, от които се е учил как да строи. But the fact that these buildings are still here after 100, 200, 300 years, they're usually built just onto the ground with no foundations. Cement wasn't used, concrete wasn't used, and they're all still here, which is amazing. Absolutely amazing, very impressive, very impressive. That's again logistically impressive because they've sourced and utilised what's been around them. And I look at like the building behind us and this feature here. You know, this stone was sourced, excavated, cut and shaped, and moved here. So it couldn't have been easy, especially with no modern transport. Amazing. Well, I think people are forgetting it was the perfect specimen of that 200 years ago. They weren't putting anything into the atmosphere. There'll have been some waste, but it'll have been natural waste, and they had it right. They done it correctly. They had no choice but to do it correctly. Както се казва, ако не вярваме на себе си, може да вярваме на другите. Тези истории за майстори ще откриете навсякъде в региона. В Трявна има няколко села, които в различна степен пазят спомена за тези сръчни хора.
От Горно Маренци обаче почти нищо не е останало, освен мистичния път до там и легендата за една стара чешма, която и маняри развалили, за да търсят царската хазна, която попаднала тук след фортуна. Тук водата винаги е била истински голямо богатство. В селото ни посрещат останките на някога великолепна къща. Същата битка, в която природата надделява на човешкото дело, откриваме и в Бърдарите. Но тук се забелязва опит хората отново да си вземат своето, вече по съвременен начин. Във всички села тук помина катебилското въдство и земеделие. Отглеждали са се много плодове и в почти всяка къща има сушилня, както видяхме и в Добрените. В Горно Радковци се натъкваме на великолепна талпена плевня, изключителен образец за строителството от преди 2 века. А в Големи Станчовци се срещаме с Иван от Бургас, който пази спомен за селото от периода, в който е било живо и е тук, за да го предаде. Защото, както са казали мъдрите хора, майсторът не гради за себе си, а за онзи, който ще мине след него. Като дете съм израснал тук, в селото имаше постоянно живот, имаше улично осветление, което се е направено през социализма. Тогава направиха и пътя, мисля, че пътя беше към 81 година направен, допреди това нямаше път. И всяка година дядо ми ме караше тук, абсолютно всичко се правеше на ръка. Значи почистваше градината на ръка, косеше на ръка, дърветата ги рееше с трион и всичките ми лета минаха тук. За мен това беше уникално детство. За къщите повечето е използвано камък. Значи къщите са зидани с камък и отгоре всъщност са покривани с плочи. Това, което знам от моя дядо е, че се слагат 3 стълби. 3 стълби. Човека, който е бил по средата, е бил много здрав. На него фърлят плочата и той носи основната тежест, като се държи за стълбата и се катери, както се катери на стълба. А другите двама му придържат всъщност плочата. И така се качват догоре и я слагат. Те са били тежки плочи, просто не знам колко са били силни българите, за да могат да ги качат. Това, което моя дядо е разказвал, че моя прапрадядо е бил много здрав и той е мъкнал всъщност плочите нагоре и ги е слагал. Зидали са ги с камъни, както казвам, а са ги мазали с червена пръст и слама. Това е било, но това нещо е било уникално, защото вече над 100 години, точно не мога да кажа, не се е разрушил. Просто вече от самите години плочите някъде се пропукват, почва да капи и понеже конструкцията е доста тежка, всичко се изсипва на земята. Конструкцията на покривите от каменни плочи е много тежка. При повечето къщи в региона неговата тежест е около 30 тона. Според майсторите обаче тази тежест държи, буквално заключва къщата, не ѝ позволява да се размества дори при земетресение. Оградите са били всъщност тези камъни, които виждате по пътя. Гледали са биволи, волови, имали са много овце, но основно хората са занимавали с строителство. Това ми е казвал моя дядо. Обикновено къщите са наследствени, един иска да я прави, друг не иска, един има средства, друг няма и в крайна сметка това, тая красота, която е по тия каменни плочи, накрая всичко, природата се взима това, което... Това, което е дала на хората. Тези истории продължават и в Търновско. Тук се усеща по-градска нотка в архитектурата, макар че селата са все така високо в планината и далеч от очите. Тук има къщи, изградени изцяло от камък, истинска рядкост в другите райони. В село Горановци, например, такава къща впечатлява с каменните корнизи, с различни по размер камъни, с зидарията от дребни камъни. Още по-впечатляващо е, че тук стълбата към втория етаж е вътрешна. Измежду шубраците стигаме и до друга къща с ефектни каменни декоративни колонади, до която се крие и пещ.
Вижда се изблъсък на съвремието с миналото в някогашна талпа на плевния, днес дом. Легендата за трима братя ни отвежда и до цепераните, сеймените и самсиите, известно още като Виларе. Мълви се, че баща с трима сина се заселил тук от Русенско. Синовете му служили в турската армия, но ги обвинили в шпионаж и те побягнали. Заради това, че служили в армията, кръстили първото село Сеймените. Вторият брат Желязко лекувал инфектирани рани, които сцепвал и превръзвал, затова второто село нарекли Цепераните. А последният брат останал сам до края на живота си, сам със себе си. Оттам и името – Самсии. Интересно нещо е съдбата. Днес в Цепераните единствената обитаема къща е на двойка, българка и германец, който също е лекар. И те разказват за друга легенда, за златна мома, която такава на златен стан, който и до днес се търси в района. В техния двор стоят основите на къщата на Бойчо войвода. Недалеч от тук, обвит и скрит от гъста растителност, все още стои домът на един друг местен войвода – Богдан. Близо от 200 годишна постройка, леко изкривена от времето, скрила други истории в себе си. Нагоре, в първото село поред на създаване, но второто по пътя, Сеймените, ни посрещат друга почти 200 годишна къща, или каквото е останало от нея. Но и тя ни напомня за онова разположение, което откриваме отново и отново. Долу каменен обор, а горе сундурма, къщи с сводесто джак, соба с джамал и две малки удаи. И така стигаме до едно от най-мистичните села в нашата обиколка – Самсиите или Виларе. До тук се стига по стар горски път, който преминава в пътека. Някои къщи тук са по-нови, други са в типичния за пред Балкана стил. Но в тази зелена шир между тях, обвита в прегръдката на есента, се крие някаква особена сила, която те кара да седнеш на някой камък и да си представяш, що за живот е кипял тук преди 100 години. Къде са изчезнали улиците? Имало ли ги е изобщо? Откъде са вземали вода? Какво са правили хората вечер? Живели ли са тук постоянно или, както подсказва второто име, са били тук на вила? Село с много въпроси, но малко отговори. Отговори търсим заедно с Райна Чуховска в село Марча, Дряновско, защото макар и на достойна възраст, макар видяла много, и тя си задава въпроси. Тъй, че баба знае 2, знае и 200. Родена съм на 15 януари 1942 година. И понеже годините, които ще навърша, са 84 на 15 януари, казвам, че съм малко музеен експонат и аз. Родена съм в една от най-студените зими последните 100 години и винаги в моя съзнателен живот, след моето раждане, моето порастване, съм си мислила, Боже, какво е било да бъдеш малко беби в уния години? Няма памперси, няма млекца, няма шишенца, няма такива работи. В какво са ме повивали, къде са ме топлили, къде са ме слагали. Ние, българите, някак си не сме свикнали да си ценим рода, да си ценим миналото, в смисъл миналото на рода. Защото някои неща, дори и да са станали, не се предават напред и мисля, че съм абсолютно права. Райна обаче помни и предава. А ние сме тук да слушаме и запишем. Чрез нейните думи всичко, което сме видели статично, оживява. Оживява водника с менците, които млади девойки носят пълни с вода. Оживяват игрите по дворовете, оживяват всички характерни елементи за къщите в региона, чрез разказа за нейната близо 200 годишна къща. Това, което аз помня, като много
нали, докато съм станала съзнателно човече, судурмата. Това е, тъй нарече, за сега, нали, тераса, веранда. Сундурмата, най-правилното произношение е сундурма. Изпълнявала много задачи изпълнявала. През лятото на нея се е спяло. Ама не на някой футьор или на дивана, ами и на черга на земята, и на възглавница пълна с слама и готово. Спалня готова. После на сундурмата се е слагал съна в хубавите дни. Защото после през зимата пак е продължавало да се тече, но становете са внасяни вътре в къщето. То къде няма място, че пък е един стан да му сложат, ама камината я помня като място и като присъствие. Не помня да сме палили огън там. Сигурно се е палил, но аз не помня. Тая камина в дясно е тъй наречената собена дупка. За мен това е много важен елемент в старите къщи. Има го навсякъде, защото къщето изследва собата. Врата има, нали? Къщето собата. В собата е джамала, който е отоплявал тези двете помещения. Собената дупка е една маничка пещичка, която отвежда към джамала и там се пали огън, за да се топли джамала. Сега в нашата къща джамала беше стар. Просто си беше едно така изградено, малко отгоре имаше още нещо, без никакви украси и други такива, но просто помня, че много топлеше. И ние с сестра ми сме пораснали до този джамал. Между джамала и между стената имаше толкова место. Казвам го както си е било. Там имаше послан един кожух, стар кожух някакъв, и ние с сестра ми там се прикарвахме много голяма част от времето. Там е топличко, там е така приютено. Имахме още един джамал, който беше така наречения турски джамал. Той вече в новата част на къщата. Той беше красив, той беше с разни сводчета, с хубави вратички. Ама майка е негоручна, защото вече ще ставаме по-модерни. Нали? Този джамал спокойно е можел да се остане, защото той просто нито заимаше много място, нито беше грозен, той беше просто много красив джамал. Село Марча, днес квартал на Дряново, върви ръка за ръка с село Крънча. А село Крънча напомня отново за легендарния местен майсторлък, защото в него е пораснал не кой да е, а Оста Кольо Фичето. То Търново претендира за родно място, то Дряново претендира за родно място, то това, че е роден на армените, пък е доведен тук от майка си, която е дошла в Крънча. Оженила се втори път на Крънча. Каквото и да е, Крънча се остава първата му отправна точка в неговия житейски живот. И аз не знам защо се пропуска този момент. И до сега на Крънча стоят камъните от къщата, защото тя все пак, това е 200 години, нали? Те стоят като спомен, те стоят като паметник, ако ще там е била къщата на Кольо Фичето. Винаги, когато се говори за Кольо Фичето, независимо в каква връзка, лично в мене, се поражда една гордост. Както щете, тъй го разбирайте. В края на тази архитектурна обиколка ще се върнем обратно в Гавровския край с последната ни история за живота в селата, такъв какъвто го помнят нашите родители. Елена Колева от Баевци, една от 6 останали живи души, родени в селото, ни разказва уроци не само по история, но по смелост и човещина. Сутрин тръгваме, имаме права пътека, по която дъжд в сняг, с шушоните. Тогава нямаше бутуши, имаше шушони, нямаше чадъри, имаше, казваме му, мендил. Нали,
сплъстена такава покривка, да се наметнеш, ако вали дъжд, както сега. Стигаме за втория час обикновено, мокри, слагат на допечката, защото тогава се паляха печки, нали, да се отопляват. 2 км и половина по права пътека, нали, а вече по обиколния път с каруца, нали, то тогава коли нямаше, с каруца е повече. Агитпункт, той няма как да ви го покажа сега, има някакви жалки останки, читалищи, в смисъл 20 книги може да са били, ама имаше един шкаф с книги. Имаше мини сцена и се опитваха даже да представление тук. Нямаше такива чешити, криви хора, разбирате ли, заедливи кошежи и уместна дума ли, на веселяци, веселяци хора бяха. Някак си имаше една взаимопомощ между хората. Еднакво бедни, всеки влизаха си в положението, нали, който в момента се нуждае, на него се помага. Добра беше атмосферата в селото. Буквално от другата страна на баира на Баевци е язовир Христо Смирненски. И ако той предопределя съдбата на Тодорчетата, тази на Баевци отново е свързана с развитието по време на социализма. Индустриализацията на Габрово привлича младите от селата, а създаването на ТКЗС-тата отказва голяма част от местните хора да се припитават от земята си. И постепенно, след направата на ТКЗС-то, 57 и 8 година, как да ви кажа, сравнително младите тогава хора, нали, които са били на 35-40 години, търсят препитание по фабриките. Тогава промишлеността е била много развита. На Смирненски имаше 4-5 фабрики и се търсеше от всякакъв род, нали, работна ръка, и която беше значително по-добре заплатена от земеделския труд. Обезсмисли са пребиваването тук. И постепенно се стигна до един момент, в който останаха 5-6 човека. Останаха тук предното поколение преди баща ми, по-възрастни хора. Примерно нашия съсед, дядо Сава, дълго време живя. Тук се изкара старените, нали? Но той вече беше 80-90 годишен. Нали? Паметта на Елена и снимките от миналото остават последните историци, от които можем да научим съдбата на тези възрастни хора, родени и погребани в тези села. Това е майка ми, това е баща ми, това са съседите отдолу, дядо Цвятко и баба Радка. А това са други наши съселени. 50-55 година някъде да е правена. Вижте, това е снимка на баба ми Елена, на която съм кръстена и която има много трагична съдба. Не знам дали е уместно да я кажа. Тя е умряла на 62 години, а вижте какво са представлявали, нали, отрудените жени. 1934 година за една година умират сина й, съпруга й и свекъра й. Или тримата мъже в една къща умират за една година. И тя остава вдовица с 3 дъщери, една от която е моята майка, която е била тогава на 9 години. Представете ли си колко работни и корава жена е била. Всичкото остава на нейните ръце, нали ви казвам, майка ми на 9 години, колкото може да отиде да нахрани прасето, примерно, или да даде на кравите, на животните, ама не може да отиде да оре, да сеи, да се труди. Нали казват, сега е модерно родова памет, да се рови назад във времето, да се търсят гени, наследство, не знам какво, явно не съм съметнала на нея, не съм толкова работна. Закономерно е, че в развитието на всяко едно населено място има периоди на разцвет и на упадък. В края на 20 век българското общество претърпя социални и икономически промени, част от населението остана без доходи и възможност за реализация. Само преди около 5 години светът и България претърпяха пандемията от COVID-19. Както преди векове, така и при тези катаклизми хората потърсиха препитание и убежище в планината. Някои се завърнаха в изоставените наследствени имоти, други, търсещи уединение от суматохата в големия град, се заселиха в опустелите села. Чужденци, запленени от местната природа, купиха имоти в тях. Възстановяват се храмове. Дали това е устойчив процес и възможност за опазване на материалното и нематериално културно наследство на селата в Предбалкана, времето ще покаже. Животът в Централен Предбалкан винаги е бил неразривно свързан с природата. Планината дава, но и взема.
И именно в това равновесие се формира битът и трудът на балканджиите. Балканджията превръща суровия материал на природата в културна форма. Камъкът, дървото и водата стават строителен триптих, от който се ражда архитектурата на Балкана. Наследниците на овчари и кираджи освояват занаяти и търсят ново препитание. Стават майстори-строители, наричани в миналото дюлгери, резбари и изографи, дървостругари и воденичари, хитроумно впрегнали за работа безплатната енергия на планинските реки. А Балканът не разказва своите истории направо. Той ги шепне през вятъра, през сухите кладенци, през тъмните отвори на изоставените къщи. Където е вдигнал зид, там е оставил име. Където е посадил орех, там ще се върне душата му. Тази вяра, че домът, трудът, хората и планината са едно цяло, е в основата на културата на балканджиите. Днес, когато селата отихват, легендите остават да ги населяват, като невидими жители, които пазят ритъма на миналото. Когато влезеш в пусто село, не си сам. Камъкът те гледа, дървото те слуша, вятърът прелита през празните чердаци и шепне имена Бойка, Нейчо, Станчо, Вълчо. Те са тук, в зидовете, в прага, в прахта. Не са изчезнали, само чакат някой да ги назове отново. Корията